3 милиона само за 2019 година. Не, за 2019. Си министър да каже. Само две думи ще кажа. И аз честитя на кмета, на всички пловдивчани и на цяла България тази висока чест. Поздравявам достойните конкуренти за званието Европейска столица на културата, другите градове, които наистина допринесаха за едно качествено състезание. Надявам се, че всички проекти, замислени и от другите градове, от Пловдив, ще бъдат реализирани. Европейска столица на културата е едно богато поле за иновации в областта на културата, за сътрудничество, за културен туризъм, за опознаване между регионални практики и европейски такива. Така че голяма чест е това нещо. Аз съм сигурен, че в Пловдив работят много активно, за да реализират всичките си амбициозни проекти, и поздравявам ги още веднъж и на добър час. Да. Може ли да ми разкажете за по-важните проекти, които и за по-важните събития, които ще се случат в Пловдив, докато е столица на културата? Да, апликационната ни форма е и програмата, с която Пловдив кандидатства, тя е с 4 основни направления, но всички тези направления са свързани с промяната на града чрез култура. Голяма част в програмата са включени интеграционните процеси, промяната на градски пространства, с възможностите за създаване на една открита сцена в целия град, и квартал Капана, проекта за квартал Капана е именно едно от нещата, които вече е в реално изпълнение. Това е един от най-мащабните проекти за Пловдив с оглед 2019 година. Квартал на творческите индустрии, арт квартал, в който се развиват култура, изкуство. Към настоящия момент община Пловдив изпълнява няколко проекта, свързани с развитие на квартал Капана, с насаждане на културни индустрии в самия квартал. Проекти като обновяване на Кинокосмос, проекти като социализиране на корито на река Марица. Това са мащабни и големи проекти, които община Пловдив подготвя. Създаване на хъб в квартал Столипиново. Между другото, етническия квартал Столипиново и етническото многообразие на Пловдив е включено и интегрирано в нашата апликационна форма. Пловдив е един град с богато културно-етническо многообразие. Всички етноси, които имат и намират Пловдив за свой дом, са включени и вземат централно място в програмата, и голяма част от събития са свързани с това. Господин Кьорненски. Позволя само да кажа директор на информация, да, специално директор Кьорненски. Аз ще бъда много кратък, защото повечето неща, които бях намислил да кажа, господин кмета ги каза. Но това, което е много важно, е титлата Европейска столица на културата печели не само Пловдив, печелят всички българи, защото това за първ път се случва в България. Пловдив ще бъде българската европейска столица на културата, не пловдивската европейска столица на културата. Ние всички българи трябва да работим и да се гордеем и да направим 2019 година важна година, която ни представя в цяла Европа, в една нова светлина, в една светлина на култура, на изкуство, на добри отношения. Важно е града ни да бъде различен, важно е да работим с всичките ни партньори, с всички в България и в Европа. Още веднъж казвам, нашата програма е много строга и много добре измислена, най-вероятно за това изпечелихме, но по-важното е, че тя е отворена, достатъчно отворена да бъде запълвана със съдържание до 2019 година, защото никой от нас не знае през 2019 година кое ще е най-актуалното и най-важното нещо. Ние сме отворени, знаем какво трябва да направим и има много неща за работа. Благодаря ви. Поздравявам всички българи и всички пловдивчани с номинацията и с връчването на титлата днес. Може ли да ви питам, имате ли опасения, че някои от проектите може да не бъдат готови, докато Пловдив стане европейска столица на култура, защото за културните ясно има чисто инфраструктура, за които си трябва време? От днес
до 2019 година Пловдив започва да работи заедно и с представители на Европейската комисия, които следят процеса, като, както каза и господин Валери Кьорненски, апликационната форма е една основа за програма, по която трябва да работи града. Града спечеля от тази номинация, като тази програма в хода на тези 4 години тя претърпява своите трансформации. Така че през тези 4 години ние ще подготвяме и същевременно ще изпълняваме програмата, която включва и голяма част от тези инфраструктурни проекти. Радостното е, че голяма част от тези проекти, които са чисто инфраструктурни, община Пловдив започна тяхната подготовка още в момента на подаване на апликационната форма, което беше преди няколко години. И сме силно убедени, че проекти като реконструкция на площад Централен, проекти като квартал Капана, проекти като коритото на реката, проектите като мултифункционалната голяма зала, която също е част от нашата апликационна форма, проектите за нова модерна градска художествена галерия. Това са проекти, които фокуса 2019 е реалистичен и реален, като ние естествено подхождаме по един много умен подход с старта на много проекти, които естествено не могат неизпълнението на един или два да постави под въпрос самото изпълнение, самата 2019 година. Но мащабни проекти като голямата спортна мултифункционална зала, която ще бъде най-голямата сцена в град Пловдив с повече от 8000 места, там очакваме може би след около месец и нейното откриване. Проекти с открити сцени, проекти за мобилна зала за изкуство. Това са проекти, които са с доста по-кратък диапазон. Пловдив е готов и Пловдив е подготвен и най-важното е, че в Пловдив имаме този дух на единомислие и заедно с екипност, която да ни доведе до това. Но трябва дебело да подчертаем, че Пловдив представлява България. България се представлява чрез Пловдив. Пловдив заедно с всички градове, Пловдив заедно с държавата, за да бъдем успешни 2019 година. Имате ли някаква взаимовръзка с Матера, която е другата страна? Да, преди малко се видяхме с кмета, до вечера имаме обща среща с Матера в Италианския културен институт, като днес поставяме началото вече на работната група, която ще води съгласователния процес между двата града и така двете столици на културата, тъй като една голяма част от събитията и по-скоро събитията, които ще имат европейско измерение, те ще бъдат изпълнени заедно с участието и на Матера. Надяваме се в хода на разговорите да задълбочим темата като общи туристически продукти, общо промотиране на двата града. Това са теми, които започваме да работим от днес. Аз се радвам, че имах вече възможността да се запозная с кмета на Матера. Сега предстои покана, която да отправим на кмета на Матера да гостува в Пловдив, като нашата обратна визита на ниво кмет най-вероятно ще бъде след местните избори. На работните групи в лицето на ръководителите на двете фондации вече имат контакти. Те обмениха и посещения през последните няколко месеца. Вече имаме обмяна на визити с Матера на чисто оперативно ниво.